Господа, този поздрав направен за Осман Бозкурт от момчето луд. Германия си, Осман, въртиш и нещата. На никой не се молиш, знаеш си цената. Еврото го газиш, бачкаш като звяр за съпругата си, Дида и децата. И си царя. Четири валка един до друг застават. Името на Осман никъде не прощава. Яница и Виктория с воля от стомана. За тях и за баща си няма преграда и забрана. Осман и Дида на Виктория са душата, но поставките на Осман газа здраво по земята. Вали гарми на Осман, пак му върви. Пачките брои за Дида и децата. Кепка цена няма, нали? Вали гарми, кючеко да ви разби. На Осман семейството Господ да ги благослови. Нешунен Осман патрони от Германия до Ямбол. Обарвало Янка, баба Кале от старите джане. На фамилия наше беравен, амен. Перфект. Айде, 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 айде. Айде, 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 айде. Айде, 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 айде. Айде, Осман, качвай се в Мерджана, не ставай тая шеста. Нека фаровете цапат мрака, ти си номер едно по жицата.